или Божие. Ти знаеш за нашите събирания тук в Сливница. Обръщаме се към Тебе в този час и Те молим да ни благословиш, да изпратиш Твоите ангели да бъдат около нас, Святият Ти Дух да работи в умовете и сърцата ни, да отстраниш всичко, което ни пречи да Ти се предадем и да познаваме Тебе, пътя, истината и живота. Прости ни греховете, дай ни сила да копнеем за небесните неща, за хубавите неща, които Ти си обещал и дал. В Твоите ръце се оставаме и Те молим да ръководиш този час за наше спасение и за Твоя слава. В името на Исус Те моля да благословиш всички, които отсъстват, а са идвали тук на курса. Призови ги отново да идват. Амин. Амин. Тази вечер мислех да ви говоря за светилището, но все пак реших, че ще ви говоря относно три понятия в Библията: ад, пъкъл и рай. Това е една тема, която не е задължителна за библейския курс, но е хубаво да я знаем. Какво означават тези думи, тези понятия ад, пъкъл и рай? Чували сте ги, нали? Да. Когато апостол Павел е бил изправен пред Ареопага, за да държи реч за това в какво вярва, него го е грозяла смъртна опасност, защото имаше обичай, че ако излезе някой пред гръцките философи и ги занимава с неща, които те не се интересуват или считат, че не са вярни, са започвали да викат една дума на неодобрение: вар, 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 вар. И оттам варвари идва също думата. Тази дума е вид презрение и много често са подавали една чаша пълна с отрова, която този, който ги е занимавал недостойно, е трябвало да изпие. Значи, ако човек е проповядвал нетрадиционни, неверни неща, които те считат за много важни и са си загубили времето, много често един такъв оратор е споделял една незавидна участ накрая. Но апостол Павел е говорил за вярата в Бога пред тия учени и мъдреци и без страх им каза следните думи в Деяния на апостолите, 17 глава, 31 стих. Бог, прочие, без да държи бележка за времената на невежеството, сега заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Само за миг спирам до тук. Може би си мислите, че едва ли Бог може да ви спаси. Вие сте грешен човек. Вие едва ли, се вписвате в тези норми, които Бог иска. Но ето този стих казва апостол Павел, движен от Святия Дух, че Бог не държи бележка за времената на невежеството. Бог няма да ни търси отговорни за миналото, ако сега повярваме в Него и сега го приемем. Това е хубава вест, нали? Тоест, ако сте живяли до тук 50 години, всичко е махнато и от тук нататък е важно, след като разберете истината за Бога, да живеете със съвестта, която вече сте добили от това знание. И тук се казва: Бог заповядва на всички човеци навсякъде да се покаят. Това навсякъде включва и Сливница, нали? Тъй като е назначил ден, когато ще съди вселената справедливо, чрез човека, когото е определил, за което и е дал уверение на всички, като го е възкресил от мъртвите. Тук много ясно се казва, че Бог е определил ден, когато ще съди. Погрешно е вярването, че като умре човек, веднага отива на съд. Нали, душите на умрелите, погрешното вярване казва, че се изправят пред Бога и Бог отсъжда едните за рая, другите за ада. Но тук Библията казва, че Бог е определил ден на съд, в който хората ще бъдат съдени и всеки ще сполучи едва тогава наградата или наказанието. Има много ясни думи от Исус Христос по този въпрос в Матей 16 глава, 27 стих. Защото човешкият син ще дойде в славата на Отца си със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Разбира се, вярата е тази, която ни спасява. Исус ни спасява, но ние приемаме Исус чрез вяра. Добра вечер. Но когато дойде едва.
Е здрав да си. Библията говори, че съда над човешката душа не е в момента, когато човек умре и душата да се изправя веднага след смъртта при Бога, а Бог е назначил този съд. Ние ще учим за този съд. Кога е започнал, кога ще свърши вероятно. Когато този съд свърши, участта на всички хора е вече запечатана, решена. И едва тогава човешкият син ще дойде в славата на Отца си със своите ангели и тогава ще въздаде всеки му според делата му. Откровение 22 глава, 12 стих, Исус казва: ето ида скоро и у мене е наградата да отплатя на всеки го според каквито са делата му. Вероятно сега си мислите: добре, всички праведници преди нас, нима още не са получили вечния живот, нима още не са отишли в небето. Мигър наистина още тези хора не са възнаградени от Бога. Да, Библията казва, че е точно така. С изключение на неколцина души, които бяха взети живи на небето или починаха и Бог ги възкреси, всички останали праведни хора от памти века, от сътворението на света, все още не са влязли във вечния живот. Те чакат, те спят. Смъртта е сън. Казвам неколцина изключение, защото Библията казва, че Енох, седмият човек след Адам по мъжка линия, той беше взет жив на небето. Той е жив и до днес. Той беше преселен без да види смърт. След това Моисей почина и беше възкресен. Книгата на Юда, 9 стих, тя е само една глава, тази книга. 9 стих се казва: борба за Моисеевото тяло. Господ не посмя да произнесе хулителна присъда, но рече: Господ да те смъмра, Сатано. Значи Сатана се е противял на това Исус да дойде и да възкреси Моисей и да го вземе на небето. Противял се, защото Моисей беше грешен човек. Дяволът е казал: как може грешни хора да бъдат взети в небето? Тогава и аз мога да се върна там. Но Исус изобщо не е спорил с него. Само е казал: Господ да те смъмри, Сатано. И възкресява Моисей, и Моисей се яви на Исус на планината на преображението. Още една личност, която не вкуси смърт изобщо, както Енох, беше пророк Илия. Може би сте чували Илия, който проведе реформа в Израел, за съжаление, до някъде неуспешна. Но този човек също беше взет жив на небето. Моисей и Илия са символи на хората, които ще починат и ще бъдат възкресени и взети на небето, а Енох и Илия са символи на хората, които от последното поколение, без да вкусят смърт, ще бъдат преселени от земен живот в вечен живот. Дай Боже да сме и ние от тях. И така, наистина ли другите обаче праведни хора спят все още? В изключение на още неколцина души, които са били възкресени с Исусовото възкресение и сега са горе на небето, в рая, както ще учим след малко, книгата Деяния на апостолите е изпълнен със Святия Дух апостол Петър в деня на Петдесятница, един юдейски празник, 50 дена след Пасхата. На този ден се ожънваше един сноп от нивите и свещеникът влизаше в храма и го подвижваше пред Господа, като благодарствена така ритуал. И едва след това хората можеха да отидат и да женат вече нивите си. Но този хубав празник, 50 дена след Пасхата, вече на късна пролет празник, времето когато се женеше, беше много хубав така повод или символ на това, че в този ден ще бъдат оженати и първите плодове за вечността. И тогава се излява в необикновенно голяма мярка Святия Дух 50 дена след Исусовото разпятие и апостол Петър беше изпълнен със Святия Дух и той каза така в своята реч. Апостол Петър се позова на националните авторитети на тази нация. Когато той в този празник, на който в Иерусалим идваха юдеи от цял свят, защото на Пасхата беше студено и беше опасно да се пътува все още, но на Петдесятница вече беше топло. И всички евреи обичаха този празник и идваха от всички народи по света, имаше евреи и те се връщаха в Иерусалим, идваха в Иерусалим.
и участваха в този обряд. Даже идваха и гърци, и чужденци, и хора от всички народи обичаха много този празник, защото беше свързан с празненства. И от всички народи в Йерусалим се беше събрало многохилядно множество. И тогава Святия Дух като огън, като хвучене, се чу над цял Йерусалим и Святия Дух като огнени езици застана над главата на 12-те апостоли. И Петър, изпълнен със Святия Дух, с кураж и ревност, се позова на един от най-големите национални авторитети на нацията Израел. Това беше цар Давид. Тоест, както ние имаме своя Левски, нали? Вчера беше деня на Левски. Ние го честваме и празнуваме. Така Петър се позова на Давид. Но от Давид той премести погледа на своите слушатели, които обичаха Давид и слушаха, и всички честваха, нали, празниците и уважаваха Моисей и Давид. Оттам от тях Петър насочи вниманието към Исус и каза, че Исус е по-голям, защото е възкръснал, за разлика от Давид, който още не е възкръснал. Ето какво казва Петър, 29 стих, Деяния 2 глава. Братя, мога да ви кажа свободно за патриарха Давид, че и умря и бъде погребан, и гробът му е у нас до този ден. Значи Давид умря, каза Петър, беше погребан и гроба му е у нас до този ден. Но Исус Христос възкръсна и той е Исус, който възкръсна, вие го убихте. Като чуха това, хората, ожилени в сърцата си, скочиха и рекоха, какво да сторим, за да се спасим? Ние сме убили не кой да е, а по-голям от Давид, по-голям от Моисей. Ние сме убили Месията. Някога жилела ли ви е уса? Като малък излизам една сутрин, ние живеехме в къща в Стара Загора. Излизам по къси къщета и потниче, малко момченце, и сядам на една пейка сънен и изведнъж подскочих 1 метър нагоре. 2 уси се борили и на 2 кълки отзаде ме ухапаха от 2 уси. И сега като съм чел този стих, в който се казва ужилени в сърцата си, си казвам какъв ужас са изпитали тези слушатели на апостол Петър в деня на Петдесятница, когато им каза, той е Исус, когото Бог възкреси, вие убихте. И те се сепнаха. Леле, какво чудовищно престъпление сме сторили. И тогава те го попитаха, ужилени в сърцата си, рекоха на Петър и на другите апостоли, какво да сторим, братя? Загазихме с 2 думи. Сбъркахме. Ужасен грях сме сторили. Убили сме не кой да е, а по-голям от Давид, по-голям от Моисей, авторитетите на тяхната нация, техните кумири. Убихме Месията, Бога. Петър им рече, покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви и ще приемете този дар, Святия Дух. И в онзи ден се кръстиха 3000 души. 3000 души се казва в 41 стих. Но сега да се върнем на нашата идея. Апостол Павел казва, апостол Петър пише в 34 стих, това е част от речта му, защото Давид не се е възнесъл на небесата, но и така нататък. Значи имаме всички основания да считаме, че този праведник Давид би трябвало при смъртта си да застане пред Бога веднага и да получи наградата си. Но ето Петър, изпълнен със Святия Дух, казва, Давид е живял 1000 години преди Христос. Петър казва, спълен със Святия Дух. Не, Давид умря, погребане, гроба му е у нас и още не се е възнесъл на небесата. Имаме тогава абсолютно библейско доказателство, че апостол Петър, мъж пълен със Святия Дух, твърди от Бога, че Давид още 1000 години по-късно още не се е качил на небето. Ето 100% доказателство, че мъртвите още не са в рая, още не са отишли при Бога, още не са получили наградата си. Как стои въпроса и с останалите библейски герои на вярата, описани в Библията? В книгата Евреи, 11 глава, 39 и 40 стих четем: но всички тие, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието, да не бидат постигнат в съвършенство без нас, защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Всички тия, които са били засвидетелствани като вярващи хора заради вярата им, още не са постигнали обещаното. А кое е обещаното? Ново небе, нова земя,
която да живее правда, вечен живот за всички, които вярват в Исус. Тези праведници, според Библията, според книгата на евреите, още не са удостоени с вечната награда, която Бог ще даде, когато дойде при второто пришествие. Сега да обясним понятието ад. В Стария Завет хората обичаха да се изразяват картинно, фигуративно. И царството на мъртвите фигуративно беше наречено Шеол, мястото на мъртвите. Сега, в нашите български библии тази дума е преведена понякога с могила, с преизподня, понякога с думата гроб, понякога с думата ад. Всички тези думи означават едно и също. Гроб, мястото, където се полага мъртвеца. Значи, думата Шеол на еврейски, преизподня на български, гроб или ад означават едно и също. Гроб. Като ви кажат ад, не означава акционерно дружество, понякога, но означава гробът, мястото, където е заровен човек. На руски могила, нали, пахаронна е могила, ако не се лъжа, или гробище, гробът. Защо е ад? Защото думата Шеол е еврейската дума. А в Новия Завет, когато мине, Новия Завет е на гръцки език писан, стои думата Хадес. Гръцката дума Хадес и еврейската дума Шеол са равнозначни. Откъде знаем това? Знаем го от два цитата. В Псалом 16 и 10 стих пише: защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, на еврейския този текст в псалмите, думата е Шеол, преведено на български преизподнята. Нито ще допуснеш угодника си да види изтление. То е същия Псалом 16, 10 стих, апостол Петър го цитира в Деяния 2 глава и там 25 до 27 стих. И пише, и казва така: защото Давид казва за него: винаги гледах Господа пред себе си, защото няма да оставиш душата ми в ада, нито ще допуснеш твоя светия да види изтление. Значи в Стария Завет, в псалмите, думата е Шеол. А в Новия Завет, така както е в книгата Деяния на апостолите, същия цитат, на мястото на думата Шеол стои гръцката дума Хадес. Това означава, че Шеол и Хадес са едно и също. На български в псалмите е преведено преизподнята, а в Деяние ада. Но става дума за едно и също място, гробът. Вие знаете, че когато гръцките думи преминават от гръцкия в българския речник, се губят някои звуци от тях. Например, Хелада става Елада, нали? И Хадес става ад. Хадес на гръцки е Шеол на еврейски и означава гроб. Гроб. Хадес. Много често погребалните дружества и кръщават Хадес. Нали? Това е гръцки бог още на смъртта. Бог Хадес. Но самата дума означава гроб. Гроб. Значи адът в такъв случай не е нищо страшно. Не е място на казани, на вилици, на мъчение, на катрани и на дяволи. Адът не е нещо, което човек изживява болезнено. Адът е гроба. Всички хора, и праведни и неправедни, когато починат, и Исус дори когато е починал, са били в Хадес, в гроба, в ада. Но това не е онова понятие за ад, което по-късно беше сложено в тази дума. Място на мъчение, място на страдание, място на болезнени такива изживявания, където смъртта ни идва, но страданието е вечно. Вечни мъки и страдания. Разбира се, в това, че гробът не е място на страдание, говорят и други библейски стихове. Например, в книгата Йов, 3 глава, 11, 13, 17 и 18 стих буквално казват. Йов казва: защо не умрях при раждането си и не издъхнах, щом излязох от утробата? Защото сега щях да лежа и да почивам, щях да спя, тогава щях да съм в покой. Там нечестивите престават да смущават и там уморените се успокояват. Заедно се успокояват и пленниците, не чуват гласа на насилника. Йов беше много нещастен човек. Много голяма трагедия го сполетя.
В един ден умряха 10 му деца, и то големи деца. 10 ковчега нареди. В същия ден му се разпиля всичкото богатство, което имаше на земята. В същия ден го нападнаха лоши болести, до там, защото той не можеше да се събере с жена си дори. Той излезе на градското бунище, където всичко е изгоряло и е антисептично, и там стоеше и с една клонка, черепка чешеше раните си, защото те се пукаха от гной. Това беше много тежка участ. Но въпреки това, древността се вярваше, че това е проклетие от Бога. И жена му каза: ами претори на всичко, което да сполетя, само още едно и Бог ще те тресне от небето и ще умреш. Похули Бога и умри, каза жена му. Но Йов каза: ти говориш като безумна жена. Не трябва ли бива ли само доброто да приемаме от Бога? Не трябва ли и злото да приемаме като Божий промисъл? И тогава той каза: гол излязах от отровата на майка си, гол ще и да се върна. Да бъде благословен Господ и Неговото име. И Йов не съгреши. Но мъката му беше голяма. И по-късно той в книгата си, когато дойдеха приятелите му и насядаха отдалеч около този страдалец, и му говореха: сигурно си съгрешил, сигурно нещо не си в ред. А идеята беше, че над Йов Бог и Сатана спореха дали Йов наистина обича Бога. И Сатана каза на Бога: ами отнеми му децата, отнеми му здравето, отнеми му богатството и ще видиш как ще похули. Защото има много деца, много удобства, много пари, богат, известен човек, затова те обича. Махни му благословенията и ще видиш дали те обича. И Бог каза: добре, иди му вземи всичко, каза Бог на Сатана, само живота му не взимай. И Сатана му взе всичко, за един миг, в един ден. Но Йов не се оказа, че обича Бога само заради подаръците и добрите неща. Йов не съгреши, запази верността си към Бога. Но въпреки това, така морисията му се видя тежка да я понесе и каза: защо не умрях при раждането си? Йов скърби много и проклина деня на рождението си. Съжалява, че не е починал веднага. И той каза: сега щях да спя, щях да лежа, да почивам, щях да спя, щях да съм в покой. Говори за смъртта. Тези разсъждения обаче са много интересни, защото показват, че ако Йов е искал да умре като бебет, когато се е раждал от утробата, и сега щял да спи, да си почива, означава, че малките дечица, когато починат, не се превръщат на ангелчета или на амурчета и не отлитат към небето с крилцата си, но напротив, те също са в гроба, също спят. Малките деца също не се възнасят на небето, когато умрат. Те също остават в земята, разлагат се труповете и те чакат второто пришествие, за да бъдат възкресени и да бъдат съживени за вечен живот. Заедно с всички покойници, малките дечица, които са починали, също са в гроба. Но, за съжаление, пред средновековието, под влияние на една гръцка философска школа с платоническа насоченост, Данте Алигиери написа Божествената комедия, която писа, че адът, това са 9 кръга, след това, че има чистилище, мъчилище, пречистващо и до раят не можа да стигне. Но Библията учи, че мъртвите са в гроба, те са в безсъзнателност, никой не ги мъчи за нищо и те не се нуждаят от нищо. И целият ритуал тогава за мъртвите, като задушници, раздавания, за упокойни молитви, палене на свещи, молитви за мъртви, не почиват на никаква библейска основа. За съжаление, цялото православие, и вчера гледах патриарха как отиде до паметника на Левски, как се кланя там. Цялата религия на православието е религия за мъртвите, за упокойни молитви, литийни шествия, молитви за Бог да прости душата, раздавания, задушници. Всичко това няма библейска основа. Това е езическо, дълбоко вкоренено езическо вярване в християнството, в православието. Така че, ако от днес нататък ви питат какво е ада, дали ада е място на мъчение, не. Ад означава гроб. Мястото, където всички умират, когато умрат, отиват. Когато всички, които умрат, там отиват, в гроба, в ада. Един ден, ако умрем и ние ще отидем в ада, но там няма да ни мъчат дяволи.
Ада е място на покой, на сън. Всички починали чакат Исус и това, което Той ще им определи като участ, награда. Едни при второто пришествие ще се събудят за вечен живот, други 1000 години по-късно, при третото идване, при страшния съд, ще се събудят за си чуят присъдите и ще загинат с втората смърт, вечната смърт. Вторият библейски термин, който е хубаво да разбираме, е думата пъкъл. Тази дума не се среща на много места в Новия Завет, но все пак се среща, по-често се среща в Стария Завет, но в Матей 5 глава, 22 стих, Исус говори за огненият пъкъл. А пък аз ви казвам, че който се гневи на брата си без причина, излага се на съд, а който му рече бунтовни безумецо, излага се на огнения пъкъл. Защо Исус казва тези неща? Защото в гнева си ние може да убиваме хората с думи. Исус иска да бъдем хора движени от Святия Дух, да контролираме страстите, нервите си, гнева си и да внимаваме много какво приказваме. Всички разведени хора са се развели чрез неразумните думи, които са си изрекли. Съгласни ли сте? Всички приятели, които са се разделили е заради думите, гнева, омразата, която са изляли един към друг в думите. Всъщност всички хора, които се скарват, всички общества, всички домове, които се разделят, е заради лоши, тежки думи. Много често. Какъв е обаче происходът? Какъв е происходът на тази дума пъкъл? Оригиналната гръцка дума е геена, огнена геена. Тя идва като превод, значи гърците не са имали такава дума, са превеждали така думата гебенхином, еврейската дума гебенхином, което означава буквално еномов дол. Какво значи това еномов дол? Южно и по-скоро и западно от Иерусалим, така надолу от Иерусалим, се намира една долина, наречена дол на еномовите синове. Кои бяха те? Някога в древната еврейска история нечестивият цар Ахаз въвел езически жертвоприношение на малки деца, приношение на бог Молох. Това била една медна статуя на един бог с кравешка глава, с големи роги и като с човешко лице, въпреки че е с кравешка глава, и с протегнати напред медни ръце. И под медните ръце стоварвали купища дърва, запалвали дървата и медните ръце се нажежавали до червено. И в тях поставили невръстни бебета. Това бил ужасен езически ритуал. Майките припадали, изтръгвали ги от ръцете на майките и ги слагали в нажежените медни ръце и дечицата умирали. Това било ужасно жертвоприношение на деца. За съжаление, от тези варварски народи, езически народи, евреите попили това идолопоклонство и лошия цар Ахаз в долината на Еном направил идол на бог Молох и там принасили бебета, изгарени чрез огън. По години по-късно на трона на Израел се възкачил добрият цар Йосия и той съсипал това място. Но в представите на целият Израел това място останало като прокълнато, като най-страшното място от цялата им земя, където се горят живите хора. Затова тези чудовищни жертвоприношения били прекратени, но не и споменът за тях. Така огньовете, които горяли в Еном под ръцете на Молох, този идол, станали символ на огнения пъкъл и на великия ден на Божия гняв, когато Бог чрез огън ще изгори всички нечестиви. И оттам думата гебенхином или еномов дол, или на гръцки геена, много често огнена геена, преведено. По-настояще можем да кажем, че не съществува пъкъл. Пъкълът ще бъде запален 1000 години след второто пришествие. Откровение 20 глава, 7 до 10 стих, казва, че пъкълът ще бъде създаден като специално наказателно място за всички непокаяли се престъпници. Значи, ако не повярваме в Бога и не бъдем спасени, със сигурност нашата участ ще мине през пъкъла. Там ще се осъществи вечната смърт. И на най-големия си враг не желая това. На никого от нас не желая това, да минем през огнения пъкъл. Оттам няма излизане. Това е
огненото жупелно езеро, което казва Откровение. Да прочетем сега Откровението. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите. 1000 години след второто пришествие на земята няма да има нищо, но тогава ще започне, Исус отново ще дойде с всички спасени и ще възкреси всички нечестиви. И Сатана ще бъде пуснат отново на работа. Но огън падна от Бога и с небето, та ги изпояде. И дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в огненото жупелно езеро, на гръцки Гиената, където са извярат и лъжепророкът, и ще бъдат мъчени денем и нощем до вечни векове. Значи в края на човешката история, 1000 години след второто пришествие, Бог със спасените ще се върне на земята, ще възкреси нечестивите. Сатана ще поведе нечестивите срещу Бога, но огън ще бъде запален, ще се отворят подземията на земята, образно казано, ще се отвори огнения пъкъл и това ще бъде страшния съд. Чували сте за страшния съд? Страшният съд ще съществува един ден. Това ще е екзекуцията на дявола и на всички нечестиви. А изразът и ще бъдат мъчени денем и нощем до вечни векове, на гръцки не е така. На български е преведен така, но те ще бъдат мъчени и ще умрат един път за винаги. До вечни векове няма да ги има. Иска да каже до вечни векове, не че толкова дълго ще трае процеса, а че огънят, който ще ги изгори един път за винаги. За вечни векове няма да ги има. Не продължителност, а качеството иска да изтъкне. Значи много е интересно. Идеята за вечните мъки не е библейска идея. Защото ако вие всички бъдете спасени, но примерно един от вашите приятели не бъде спасен и вие горе сте в рая, 1000 години си живеете, а някъде в пъкъла гори вашия приятел, пъшка, вика, мъчи се и вие горе сте си щастлив и си казвате, нали ти говорихме да повярваш, така ти се пада сега. Какъв рай ще бъде това? Нали? Или майката е в рая, а долу в пъкъла денонощно горят децата или детето й, тя ще гори на по-голям огън там. Затова изразът до вечни векове не иска да покаже продължителност, а качеството на процеса. Веднъж завинаги Божият огън ще ги изгори. Вечен ли ще бъде тогава този огън, който ще ликвидира греха и грешниците? Гръцката конструкция е до вечни векове, което буквално означава от векове на векове. Това не означава непременно много дълъг срок от време, а означава, че един път за винаги, от векове на векове, един път за винаги няма да ги има, ще бъдат изгорени. Защо разбираме това? Защото в Малахия 4 глава от 1 до 3 стих е записано: защото иде денят, който ще гори като пещ, и всичките горделиви, и всички, които вършат нечестие, ще бъдат плява. И той ден, който иде, ще ги изгори, казва Господ на силите, та няма да им остави ни корен, ни клонче. А на вас, които се боите от името ми, ще изгрее слънцето на правдата, ще стъпчете нечестивите, защото те ще бъдат пепел под стъпалата на нозете ви. Тук четем, че този божествен огън ще изгори, няма само да ги гори, а ще ги изгори всички нечестиви. Ще се свърши. Крайният продукт от горенето на огъня е пепелта. Стиха казва, той ще ги изгори онзи ден, Божият гняв, и те ще бъдат пепел под нозете ви. И Сатана, който е корена на греха, и всички горделиви, и всички непокаяни хора, които са клончетата, избояли от действието на Сатана, те ще изгорят. Ясно е тогава, че като изгори огъня всички нечестиви, огънят ще угасне. Откровение 20:14 казва, че това огнено унищожение е втората смърт, вечната смърт. И смъртта и адът бидоха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. Какво иска да каже този стих? Фигуративно, след изгарянето на този огън, и смъртта, и адът, и гробищата вече няма да съществуват. Защо? Това ще е последното умиране на хора в Вселената, на същества в Вселената. Повече няма да има смърт и гробища. Разбира се,
Мъките, когато ще се гори този огън, ще бъдат не само физически, но по-скоро и духовни, душевни мъки. Сатана последен ще загине от вечният огън на греха. Понякога в Библията се разглежда една притча, която в много църкви се разглежда като подкрепа на това, че когато човек умре, душата му отива при Бога. И това е притчата за богаташа и бедния Лазар. Тази притча е много интересна, аз сега няма да я разглеждам в Лука 16 глава, 19 до 31 стих, но с две думи ще ви я преразкаже. Идеята е следната. Живеят един богаташ, който е много богат, и един много беден човек на име Лазар. И богаташа и Лазар са съседи. Но богаташа не се смилява за Лазар. Лазар е толкова болен, че кучетата ближат раните, за да го облегчават страданието. И един ден Лазар умира и отива в лоното на Аврам. Умира и един ден богаташа и когато иска да отиде при Аврам, казвам, не ти е позволено. Ти при живе си взе добрия живот, сега ти е отредено да бъдеш на вечни мъки. И когато се мъчи този богаташ, моли се от вечните пламъци на Лазар, поне да натопи пръста си във водата, да му охлади езика, да не страда. И някой казват, ето виждате ли, има в Библията тази притча. Затова душите, които умрат, отиват при Бога, едните се мъчат, както богаташа, а другите, както бедния Лазар, са в лоното на Аврам. Но преди всичко трябва да имаме предвид, че това е притча. Исус я разказа, защото по това време евреите вярваха в подобни фантасмагорични идеи. Бяха отстъпили от истината. И тук същността на тази притча не е да извлечем от нея библейското учение, а във фабулата. Какво значи фабула? Същността, последователност от събития и действия, които се разказват в дадено художествено произведение с цел да извлечем смисъла от всичко това. Смисъла на тая притча не е да ни научи, че душите на едните са в рая, в лоното на Авраам, а другите се мъчат в пъкъла или в ада, а смисъл е, че всички, които се отнасят немилостиво към бедните, към страдащите, неминуемо ще понесат Божият съд. И между тях бяха и гордите фарисеи. Душите, които умират, Библията казва, че те не се качват в рая и не отиват веднага в пъкъла, защото пъкъл все още няма на земята запален. Той ще бъде запален в края на 1000 години. Сега да изясним и последното понятие – рай. Рай означава на гръцки, думата е парадейсос, или до някъде се доближава до българската дума зоопарк. Градина, в която има и животни. Раят е бил някога донесен, къща от рая на земята е била донесена по времето на първите хора, Адам и Ева. Битие 2 глава, 8 до 10 стих се казва: и Господ Бог насади градина на изток в Едем и постави там човека, когото беше създал. И Господ Бог направи да произрасти от земята всяко дърво, що е красиво, наглед и добро за храна, както и дървото на живота сред градината и дървото за познаване доброто и злото. И река изтичаше от Едем да напоява градината. Библията описва в своята 2 страница, че от рая изтичали 4 реки. Една голяма река изпод дървото на живота извирала и тя се разклонявала на 4 реки. И това са 2 от тези реки още съществуват, Тигър и Ефрат, но 2 не съществуват. И дълго време се е считало легендарно, че Библията нещо този път не е познала. Но американските астронавти, които летят с совалката през 1988 година, са направили специални снимки, геофизични снимки на Земята и са открили под специален ъгъл със специална космическа технология коритата на 2 огромни реки, които са пресъхнали. Това са точно 2 реки, които Библията споменава в книгата Битие.
така че четирите реки са научно доказани, че са съществували. И мястото на рая, така както учените казват, е някъде около днешния Ирак. Значи, там някъде е било мястото на рая. Там са тези 4 реки, оттам са тръгвали и са се разклонявали. Някъде около Ирак е било това място. Но, защо казвам всичко това? Раят е мястото, където Бог обитава, където Бог заедно със своите ангели съществува. Осезаемо, видимо, ако мога така да се изразя. Значи, в Евангелието на Лука, 23 глава, 43 стих, Исус, когато беше разпънат на кръст, чуе един от разбойниците отдясно, който го помоли и му каза: Господи, спомни си за мен, когато отидеш в царството си. И Исус дигна главата си, както беше на мъките, и му каза веднага: истина ти казвам днес, ще бъдеш с мен в рая. Значи, тук е много важно къде ще сложите запетайката. Ако я сложите преди днес, ще стане: истина ти казвам, днес ще бъдеш с мен в рая. Но Исус не беше още същия ден в рая, защото Той умря, събота стоя в гроба и неделята рано сутринта възкръсна. Значи, ако сложим запетайката преди днес, ние ще излъжим. Но ако запетайката е след днес, ще стане: истина ти казвам днес, сега ти казвам, в този момент ще бъдеш с мен в рая. Може би разбойника още не е в рая, а може би да е бил възкресен заедно с онея, които възкръснаха, когато Исус умря. Ние не знаем, когато Исус възкръсна. Защото когато Исус възкръсна, възкръснаха хора и гробове се разтвориха и възкръснаха най-различни хора от различни генерации. И тръгнаха в Иерусалим и свидетелстваха, че Исус ги е възкресил. И много хора повярваха тогава в Исус. Но ето Исус обеща на този покаял се разбойник от дясната му страна, че ще бъде с него в рая. Тогава какво е рая? Рая е един шедьовър на Божието творческо произведение, частица от който беше донесена на земята. Едемската градина беше частица от рая. Като подарък за интимността между Адам и Ева, като подарък за тяхната любов и съпружеско щастие, Бог не им подари пръстени, не им подари гердани. Бог им подари място, градинка, където те да се чувстват безкрайно щастливи. Това му беше сватбеният подарък към Адам и Ева. Той им подари градина. Тази градина се казваше Едем. Място, където Бог донесе късче от рая на земята. Цялата земя беше красива и чудна, но Едем беше най-красив. Това беше шедьовъра на Божието творчество тук на земята, що се касае до флора и фауна. В края свещеното писание казва, че в книгата Откровение, че столицата на обновената земя, Нови Иерусалим, отново ще притежава дърво на живота, изпод което ще изтича реката на живота и там ще бъде раят. Това е раят всъщност. Откровение 22, 1 и 2. След това ангелът ми показа река с вода на живот, бисерна като кристал, която извираше от престола на Бога и на агнето и течеше сред улиците му. И от двете страни на реката имаше дърво на живот, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. Това дърво на живота, изпод което изтича реката на живота, над което около това дърво е Божия престол, има една дъга, символ на Божията власт и авторитет и любов. Това дърво и тази конструкция на Божието обиталище на рая е описана и в книгата Езекил. Ако сте любопитни, може да четете Езекил след 39-та глава, след 40-та глава също описва едно подобно място. Исус казва в Матей 5 глава, 5 стих: блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Псалом 37:11 казва: но кротките ще наследят земята и ще се наслаждават на изобилен мир. Псалом 37:29 казва: праведните ще наследят земята и ще живеят на нея до века. Когато Исус трябваше да се раздели със своите ученици, Той им каза да не се смущава сърцето ви. Като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема, дето съм аз, да бъдете и вие. През 1000 години всички спасени ще бъдат с Исус заедно в рая.
И след това самия рай ще бъде пренесен на земята. Тогава Господ ще направи ново небе и нова земя. И спасените ще живеят на новото небе и новата земя. А столицата на новото небе и новата земя ще бъде Новия Иерусалим, който е раят, Божият рай. Текстът буквално гласи: истина ти казвам днес, ще бъдеш с мен в рая. Това означава, че... Да, довиждане. До вторник. Това означава, че Исус Христос е имал предвид едно конкретно място, където ще заведе този разбойник. В Евангелието на Йоан, последния стих за днеска, 20 глава, 17 стих, казва Исус на Мария: не се допирай до мен, защото още не съм се възнесъл при Отца, но иди при братята и кажи им: възнасям се при моя Бог и при вашия Отец, при моя Бог и вашия Бог. Следователно, Исус се възнесе чак на третия ден и отиде в рая, там където е Бог. Следователно, и Господ може да заведе там, където е Отец, всички, които ще бъдат възкресени, и ние всички ще бъдем заведени пред престола на Отец. И така, ад означава гроб, понятия са ясни и не трябва да се плашим от думата ад или пъкъл, а за рая трябва да знаем, че е едно реално място. Така реално, както е реален и град Ливница. Даже по-реален. Небе и земя ще преминат, но там, където Бог обитава, Божия рай никога няма да изчезне. Да, 2 Коринтяни. Да. 12 глава. 2 стих. Това означава, че той говори за рая, това е третото небе. Да, бе занесен до третото небе. И такъв човек познавам, в тялото ли, без тялото ли си, не знае, Бог знае, който бе занесен в рая и чу неизразими думи, които на човека не е позволено да изговори. С такъв човек ще се похваля, а със себе си няма да се похваля, освен с немощите си. Той говори за себе си, да. Говори за рая. Да, значи Павел не можеше да каже дали наистина физически е бил грабнат и пренесен в рая или е имал видение. Но искаше да каже, че е видял небето. И ако има с нещо какво да се похвали, то е, че е свидетел, че онзи свят съществува, а не, че тук на този свят кой знае какви големи дела е извършил. Значи, убедеността му не идва от нещо на този свят, а че буквално е имал видение за онзи свят, за рая. Значи, в 12 глава на 2 Коринтяни, от 2 до 5 стих. И той там казва, че раят е третото небе. Защо третото небе? Защото нашата атмосфера, която тровим и дишаме после, е първото небе. След това е космоса, второто небе, или небето на небесата, още се казва. И над небето на небесата стои Господ, който е, където е рая, третото небе. Няма 7 небеса, както се пее в някои песни. 3 небеса има. Да. Добре. Ако нямате въпроси. Да, тя видя километричната трапеза в бяло постелена маса, на която имаше табелки с имена на хора. Видя камък, на който са издявани имената на всички спасени хора. Видя празничната трапеза на агнето и понече даже да яде. И ангела каза: не дей, защото ако хапнеш, не можеш да се върнеш, ще останеш вечно жива. Разбира се, това беше видение. Казва: когато се върнах, аз плаках. Този свят ми се видя мрачен, мръсен, зловещ. Свят на сенки, на борби, на скърби. Аз плаках за оная светла родина там. Но ангелът ме утеши и каза, че застана в дела си. 144 хиляди и ти ще бъдете там, на сватбената трапеза на агнето. Разбира се, за себе си приемам, че тези 144 хиляди е символично число, числото на пълнотата на Божия народ. Защото са 12 племена по 12 хиляди. Вид символизъм, вид пълнота. Около шатъра, скинията за срещане, се подреждаха 12 племена, защото Йосиф имаше 2 сина, а в средата бяха левитите и шехината в средата. Значи, 144 хиляди описва същата конструкция, както от изхода.
144 хиляди не може да бъде свързано с нищо друго, освен с изхода от Египет. Както от старата земя са изведени и новият обществен живот е около светилището, около шехината, така иска да каже и сестра Вайт казва, видях тези 144 хиляди в съвършен правоъгълник около Исус. Правоъгълник съвършен може да бъде и квадрат, и ромб. И Исус в средата по-скоро иска да опише, че в центъра на новия обществен живот ще бъде Исус и Неговата правда. На небето всички хора ще бъдат праведни, защото всеки лично от тях вярва в Исус и поставя Исус в центъра на живота. Исус ще е новия управител на вечността. И оттам са изводите, че 144 хиляди е символ на пълнотата на Божият Израел около Исус. Защото ако приемем, че е буквално число, първо е много стряскащо. Второ, не се знае и толкова хора, някой казва дали ще има. Трето, там са споменати 12 хиляди от еди кое си племе, 12 хиляди от еди кое си племе. Това пък трябва да е наистина символично, защото тези племена се изгубиха, те изобщо ги няма. Днес има евреи, те са умесени толкова много, че не се знае ешкенази там и другите, кои са истински евреи. Даже се твърди, че фалшивите евреи са избили истинските евреи по време на концлагерите, по време на Втората световна война. А други родове, дошли от други земи, приели юдейската култура и религия, но не чисти евреи, всъщност днес управляват Юдея. Днес управляват Израел. Има си такива вътрешни политически борби. Но идеята ми е, че тези племена са отдавна изгубени. Ако вземем буквално племената, трябва да вземем буквално цифрата. И става невъзможно. Невъзможно. Следователно е символ. Поне за себе си, така го приемам. Боже, благодаря Ти за тези съвестни и добри хора, които идват и слушат библейския курс. Моля Те се да ги благословиш, да им помогнеш със Святия Дух, да станем нови човеци, Господи, и да се отречем от старите неща, които обичаме и сме вършили, греховни и лоши, и да ни научиш да живеем като благородни мъже и жени, очакващи с вяра в сърцата си Твоето славно явление, второто пришествие. Благослови ни да не ни обърква никой по въпросите за ад, пъкъл и рай, но да имаме правилни и ясни разбирания. Дай ни благодат да си четем Библиите и да напредваме в изучаването на истината. Дай ни здраве, дай ни материални и духовни благословения. В Твоите ръце се оставаме и Те молим Твоя мир да почива в домовете на всеки един от нас. Амин.